Здравейте, прекрасни! Днес ще си поговорим за чревния тракт. Той е най-важният в храносмилателната ни система. Той извлича от храната ни вещества, от които се нуждаем. В продължителност на живот от 75 години през човека преминават на 30 тона храна и килограми вредни вещества. Задачата на червата е да усвояваме само полезните вещества и да ни защитава от вредните. Също така е полезно да консумираме повече фибри и за нашата добра перисталтика. Кои са храните, които са богати на фибри? На първо място ядките, бобовите култури, плодовете, зеленчуците, пълнозърнистия хляб също. Те са богати на фибри и трябва повече да се консумират. Също сега ще ви спомена, както съм ви казвала вече, за нашия пробиотик. Много добър пробиотик. Той е патентовано двойно капсулирана капсула, която ни защитава от бактериите. Тя навлиза в организма и ни защитава от бактериите. Знайте колко е добре да приемаме пробиотик. Другата ни добавка, това са фибри. Фибри, които намаляват апетита ни. Има много хора, които се нуждаят от това и се питат как да си намаля апетита. Фибри, които са съставени от 3 съставки. Първата съставка е брашно от рошков. Втора – гуар. И третата ни съставка, това е брашно от дяволски език. Тези съставки много засищат организма. Също и са много добре да се приемат от хора, които приемат в ежедневието си по-малко фибри. Също съставката ни се състои от много малко калории и е подсладена с стевия. Затова, както казах, всичко е натурално, без никакви вреди. Брашно от рошков, гуар и брашно от дяволски език. Това, ако консумирате всеки ден, ще намалите апетита си, няма да имате такова желание за глад, за да може пак по-бързо и по-лесно да отслабнем. Ако имате въпроси, пишете ми на лично съобщение, ще ви споделя още неща, които ви интересуват. Пробиотика ни, Про12 и фибри за намаляване на апетита. Хубав ден, мили хора! Пак казвам, ако имате въпроси, пишете ми на лично съобщение.